Здравейте хора, аз съм Никой и днес ще ви представя една безплатна програма за обработване на клипове, която се казва Shotcut. Нека пристъпим към програмата. Значи, тя е доста лесна, доста елементарна за лесни видеомонтажи. Значи, когато отворите програмата за първи път, няма да виждате тук нищо. Трябва да сите тези неща. Експорт, таймлайн, филтър, history, playlist, recent, properties, speak method. И за тези, които никога не са занимавали с такива програми, за да чуят какви са тези глупости. Значи, застели сте някакво клипче, искате да го сложите, примерно тук да си го обработите. Чете на файл, Open и някакво клипче. И сега това клипче ви стои тук, и стои тук. Как да го сложите? Значи трябва да го пъзнете долу, леко. Ето. И сега примерно някаква част сте отразили без да искате. Тук са ви всичко, кое си го сложили, нали, тук в програмата. И ето ви го клипа. Но сега най-важното е да знаете как да си отрежете някакъв клип, да сложите музика и те други работи. Значи, нека се места, как да катна едно клипче, натискаме само S, джъмкът е примерно туни, ете, remove и става също с split, примерно можете джъмкът да направите на различни места, remove с S, S и даже с delete става копчето delete. Ето сме си го наразили клипчето. Следващото нещо, което трябва да знаем са транзишните, как да си сложим транзиция. Аз сега тук ще го кътна малко. Как да направим транзиция. Значи, фащаме това клипче тук, на което искаме да бъде транзицията. И съвсем леко върху клипчето него я слагаме. Ето ви някаква проста транзиция. Това е dissolve, съвсем обикновено. И сега, нали, премина към другото клипче. Но не хареса тази транзиция, искаме друга да сложим. Натискаме до клипчето до него, до самата транзиция, пак върху транзицията. Ето, сега ви се появява този панел, който е. Примерно, има доста транзиции, тук избирате си някаква. Сега някога ви казвам, че няма да се получават съм тези транзиции. И не знам, няма да се получават. Защото самата програма е доста глупава. Но така се получи транзицията. И сега, нали, искам да я сменим. Пак по същия начин. Ляво. Може аз да съм направил както трябва, но идея знам. Ето получи се. И ето вече знаем как да си отрежем клипа. Знаем как да направим един обикновен jump cut. И като цяло вече може да се експортим клипчето. Но ние примерно някъде дет сме посували и искаме да махнем аудио, как ще стане това. Значи сега тук се намесват и филтрите. Отидете тук на филтърс, натискате върху самото клипче. Е това плюсче. И сега натискате тук на mute. Значи, вие може сами да се разгледате самите работи. Примерно, братите са не ми харесват тъй. Има тук доста color correction. Вие може да се разгледате. Rotate има, примерно, да зумнем някъде. Ето, примерно. Е така. Различни неща. То ви може да си ги намесите, примерно контраста, тъй. Ако не ви харесва, вече се знам кой би си го направил по този начин. Но, да. Само ви показвам. И нали искате сега да си добавите музика. Отидете тук на файл Open. Сега ще намеря някаква музика. Е тая. И пак по същия начин. Но малко по-различен. Отидете на Add Audio Track, може да добавите видеотрак, може да добавите примерно клип върху клип. Така. Искаме така да ни
музиката. Може да се отрежем по същия начин, по който отрязахме и клипчето. Но нали е много силна музиката. И се добавяме примерно баланс. Да намалим малко по този начин и сега се чува малко по-тихо. И след това ще ви покажа как да добавите примерно фейскам, отивате тук пак по същия начин. Add video track, файл. Тъй, горе го слагате. Съм сигурен дали ще стане сега. Съзнавам, че ще стане. Тя ми тук на... Ако не, гледам. Да кажем, трябва да отидем сега на... Сайсон Position, ако намеря. Ето, стана. Намаляват си го, вижте. Ето. Ето и ще си добавите някакъв фейскам. Ето... Да. Ако се е снимали лицето си пак, може да намалите примерно, ето тук си разгледате ефектите, опасите лицето да го намалите. Ето. Сега не се вижда чак толкова добре. И да, това са най-важните неща за тази програма. Има доста различни неща, примерно Rotate, Stabilizate, не знам кой е. Тъй. Но всъщност може да добавим и текст. Как може да добавим текст? Тук ще отрежа клипчето. Сплит. Ето си така ме отгоре. И след това отиваме тук на текст. Може и търли текст да си добавите. Пишем ето тук примерно Call of Duty. Или Call of Duty, както вика момчил. И след това примерно може да се ни намери да си променим шрифт D. Тъй. По този начин трябваше тук. Както и да е. Аз примерно цвета може да добавим така, разни неща. Може да добавим малко строк. Ето, текст си направихме все пак. Слагате си го примерно тук и сте пичове. За последен път искам да покажа как се прави транзиция, защото ти може би да ще бъде най-трудното от всичко останало. Е така. Вземате си това клипче и го слагате върху другото. Ето ви транзиция. А искате върху самата транзиция и нали клипа в ляво или нагоре натискате. Е така. И се появява сега видео дисов и ви може да си го може и други да сложите. Те си имат програма да спавя само транзиции. Надявам се да сте ми разбрали. И сега вече като сте си обработили клипа, отивате на експорт. Сега трябва да сменя самата резолюция, защото клипчето няма 720p, ще стане някакво мазало 1280 на 720. Сега се получава 60 FPS. След това отивате тук на експорт файл. Избързате се някъде, където искате да го изпортите, искате да запиши. Но аз сега го натискам и тук в дясно ще ви изпише колко процента е самия рендър. Хора, надявам се да съм ви помогнал. Програмата не е кой знае какво. Моля, не ми се плакайте долу в коментарите, че тази програма за нищо не струва. Не знам, това си е ваш проблем. Надявам се да ви е харесало. Аз бях Нико и до скоро.